Да те хвана за дебелия ятаган. Хичина ма слушаш. Няма и да мушаш. Виктория, тегля безплатни карти за моите абонати и за вас една карта е една коронка. Сама си прецени, мила, дали искаш да ми пращаш коронка. Не всички имат възможности. Много съм натоварен. Айде да ти стегла една карта. Ами, пиши от време на време. Хубави рими, поздрави. А не ли всички римуват? Ти също имаш право. Всеки може да римува. Лайфа е само за пълнолетни хора. Ма не се притеснявайте. Тези дни. Ами, пиши от време на време, Бемерт. Защото аз избягвам първо да пиша на абонатите си. Не знам дали с приятелки, с жени. И чакам някой от вас да ми пише. Хубава, мадама си, ти искам да смуча твоите сладки гърди. Чакай да ти изтегла, Мерт, една картичка да те видя. Чакай малко. Имаш ли 2 минути време? Надявам се да не си излязал. Днес си много красива, както винаги. Благодаря ти, Мерт, мерси. Чакай. Абе, на коя дама си разбил ти сърцето? Гледай тука плачеща жена. Някаква жена плаче. Явно не отговаряш на чувствата й. Жената е разстроена. Оле, да. Какво оле? Вярно ли е? Виждам плачеща жена. Честно ли? Да, честно. Нали видя картата? Да. Нали видя картата? Ще изтегла още една. Верно е. Пишеш, че е верно. А другата ти карта, Мерт, е пътуване. Ще пътуваш някъде. Или пътуваш в момент, не знам. Планувал ли си някъде да ходиш? Ето. Пътешествие. Мили хора, на моите абонати гледам винаги безплатно. По всяко време тегля карти. Мале, не мога да повярвам. Защо не можеш да повярваш? Защо? На моите абонати тегля карти по всяко едно време, когато пожелаят. Абонаментът е 6 евро на месец. За другите хора една карта, една коронка. Моя съвет е просто да се абонирате. Мога да ви тегля на всеки 2-3 дни карти. Това е истина. Картите познават, Мерт. Картите познават. Всеки казва, че което съм изтеглила е истина. Това е истина. Познават. Аз просто я тегля и ти я показвам. Ти сам можеш да видиш значението. Познават. Искаш ли още една карта да ти дръпна? До 3 максимум на ден. Халло, Виен, гутен морген, Виен, гутен морген. Чакай, ще ти дръпна още една. Очаквай съобщение, новина или писмо. Ще ходя за България. Ами да, излезе ти. Другото ти е някакво писмо, новина. Може наистина да получиш писмо в пощенската кутия. Ето, новина, съобщение, писмо, куриер. Тези дни ще ходиш в България. Картите познават. Картите познават. За тези, които в момента влизат, казвам следното. На моите абонати те са специални, имат си обозначение секси, зайче вътре, тегля карти безплатно. По всяко време. За всички други хора една карта е една коронка. Когато ти видях за първи път, се предърви моя прът. Стоян Целов, недей да пишеш. Ела да ме помиришеш. Аз ухая на червена роза. И тебе ще полаза. Нещо такова. Импровизация пълна.
Ела да ме подушиш и после някъде другаде да го мушиш. Аз винаги съм надървен на кадето. Така трябва, Мерт. Всички антени да са нагоре. Да. Ти шофираш ли в момента? А шофираш ли си в къщи? Ти ухаш на червена роза, аз от сега ще ти го сложа. Ще го сложиш само ако аз ти дам, но не те харесвам, ти си калпазан. Катя я видя и се дърве, като я видя. Айде сега реклама. Не, вкъщи съм. Айде, дай покани ме да те кача малко на прозорец, искаш ли? Искаш ли те кача на прозорец? Хора, тегля карти на тези, които ми пращат коронка и на моите абонати, го правя безплатно, разбира се. Ако искаш ми изпрати покана, ще те кача. Гари Лукса, здрасти! Фани ми е растри. Лукс е отново тук. Ще показва някой бамбук. Така са ми казали много, а знам и накрая умират за моя салам. Твоя салам, него. Стоян Цолов, твоя салам лично аз не го познавам. И честно да ти кажа, искам Гари Лукса да обладавам. В мене преобладава някаква тежка фантазия и с теб не искам да спя, просто ей така от куртуазия. Гари Лукса. Да, момчета и момичета. Това е положението. Hallo from Germany, Deutschland, guten Morgen. Ich bin auch in Deutschland. А сърби, ти явно не си влизал на моите лайфове. Това е лайф за пълнолетни и тук се римува. На който не му харесва, го моля да напусне лайфа. Guten Morgen, Dieter. Ивало, да здравейте, добро утро. Обича Лукса, момичето. Абсолютно. Такива като теб за по 50 евро ми правят минет. Аз съм Стоян Цолов, скъпа тозарка. Искам къща и кола, която да е много скъпа марка. На Бентли няма да се сърдя и върху тебе с удоволствие ще пръдна. В Бавария съм. Стоянов, добро утро. Добро утро, Стоянов. Зегот. Deutschland, wo wohnst du denn? От ден ден ставаш се по-красива. Благодаря, благодаря. Мерси. Мерси за комплимента. Да те налази джентълмента. Аз му кастрирам вече. Трудно го дървя. Да, Сашко, теб те кастрирах сутринта. Заради твоя коментар и за това, което правиш редовно с дясната ръка. Аз съм кастрирам вече трудно, да. Обичам едни неща. Може да ми прочетеш името правилно. А защо да го правя? Приличаш на жена ми. Защо да го правя? Ако не го прочета правилно, ще ме блокираш ли? О, гутен събахлен, гутен морген, Илия Граджиков. Ние сме вече на черешата. Вече сме на черешата и решихме да изнасилиме стюардесата. Гутен събахлен. Не, никога. Хайло, Владо, гутен морген, мархаба. Мархаба, мархаба, гутен морген, унесорген. Гутен морген, зефир, привет. Аз приличам на жена ти.
На съпругата ти приличам. Малина, да ти яда голямата...